Изчислителна техника. Така е наречена една цяла секция в богатата експозиция на Националния политехнически музей в София. Едно от най-впечатляващите математически открития всъщност са числата. В началото са боравили с пръстите на ръцете и на краката си, измислили са бройните системи, впоследствие се появява десетичната бройна система и човешката еволюция и прогреса тръгват напред. Събрани са артефакти, които показват развитието на историята на смятането. От древни пособия като Абак и Рабош, през сметала и механични касови апарати до електронните калкулатори, заради които през 80-те години на миналия век България често е наричана Япония в Европа. Бригада за технически прогрес от инженери с ръководител Живко Паскалев и с главното творческо участие на Стефан Ангелов и Любомир Антонов от изчислителния център при Математическия институт на Българската академия на науките създаде първия български електронен калкулатор ЛК. Освен 4-те аритметически действия, електронният калкулатор изпълнява общо 22 функции и има редица преимущества пред много задгранични калкулатори. ЛК е сериозно постижение на нашата научно-техническа мисъл. ЛК 6521 е произведение на Софийския завод Електроника. Когато излиза на пазара през 1965 година, в света има само две други електронни сметачни машини. Едната е английска, а другата, по-добрата, е произведена в Япония. Българската ЛК 6521 е поредният опит да се механизира смятането. Това е доста голям калкулатор с метална кутия и 16 платки. Тежи цели 8,5 кг. Но за разлика от другите два модела, този може и да пресмята корен квадратен. За първи път в света. Оригиналният алгоритъм на коренуването е дело на Димитър Шишков. Калкулаторът е реализиран с транзистори с 16 разредни регистри и заради своите качества се приема добре на пазара. Затова през 1966 година е създаден Централен институт по изчислителна техника, чиято цел е да се заеме с разработката на серия калкулатори. Може да се каже, че нашите инженери, които са се обучавали по това време в висшите ни училища, са били на изключително високо ниво. По поръчка на швейцарска фирма през 1974 година е разработен първият български джобен електронен калкулатор ЛК 101. От този модел 50 000 броя са произведени само за Швейцария. Между 1971 и 1985 година България изнася калкулатори за над 480 милиона лева. Столичният завод Електроника уреди изложба на своята продукция през 1968 година. Част от тази уникална българска история е проектирането и производството на компютри. В колекцията на Политехническия музей е изложен вероятно най-култовия. Една от първите модификации на компютър правец. Той е с малък монитор, който по-късно ще стане телевизор София 31. Дело е на инженер Иван Марангозов, разработил първия български персонален компютър ИМКО-1. В музейната експозиция е поместена и една специална книга. Това е ръководството за работа с компютър правец, писано от инженер Марангозов и колектив. По-интересното е, че върху книгата стои автограф от самия Джон Атанасов. Двамата, титулувани като компютърни бащи, се срещат на киберконференция във Варна. Този артефакт е едно ценно свидетелство за сериозния български принос към началото на световната компютърна и изчислителна техника.